Много е хубаво, ако имаме нещо, което можем да използваме, за да разберем при кой пациент или при кой човек ще се развие рак, но за съжаление такъв уникален и единствен маркер не съществува. Биомаркерите са молекули, които ние използваме и следим, открити вещества, които са в кръвта или в туморната тъкан, които ние можем да проследяваме, да изследваме и те да ни подскажат или да ни ориентират или да покажат колко ефективно е лечението и какъв е видът на тумора и каква е прогнозата при съответният пациент с диагноза рак. Един от най-лесните примери е карцинома на гърдата. Естроген рецептора, прогестерон рецептора и HER2 рецептора са такива маркери, които подсказват дали тумора ще отговори на хормонално лечение, което е свързано с по-добра прогноза, HER2 рецептора, който може да бъде положителен в различни степени или отрицателен, който също е предиктор за това колко ефективно би било таргетното лечение, много специфично на лечение, което е успешно дори при метастатично заболяване. Един от най-известните, може би, биомаркери, които всички сте чували, това е простат-специфичният антиген или маркера за карцином на простатата, където най-лесният начин за скрининг за този вид карцином се прави. Неговата стойност се измерва в кръвта и всъщност при повишени стойности това буди съмнение дали в конкретният мъж няма да се развие такъв рак и трябва да се направят следващите стъпки, за да се отхвърли или потвърди тази диагноза. Още един известен такъв биомаркер са брака мутациите. В случаят Анджелина Джоли, мисля, че е известен на абсолютно всички. Но това, което трябва да знаете е, че наличието на тези мутации показва, че тумора, било то карцином на гърдата или карцином на яйчника, се е развил заради наследственост. При жена, която примерно има 2 дъщери, т.е. при майка, при дъщери, при баба, но карцинома наследствения е едва 10%. Но наличието на брака мутации, освен че са фактор за това, че е наследствено заболяването, те ни дават възможност и да определим лечение при тези пациенти, ако се е проявил рак. Тоест, ние ги използваме като нещо, което ни подсказва дали туморът е наследствен или дали има риск да се появи такъв рак при конкретния човек. Това, което направи Анджелина Джоли, тъй като при нея има риск да се появи този рак, тя затова премахна част от органите си. Тоест, тя не иска да се развие този рак в нея и затова постъпи така. Тоест, това е профилактика и превенция. А когато при конкретен човек има установени такива мутации, те ни помагат да направим правилният избор и да приложим при него таргетна терапия. Биомаркерите всъщност са изключително полезни и ние, не само ние, всички научни среди полагат неимоверни усилия да открият такива. Най-известният, може би, за имунотерапията е PDL експресията или лиганда за програмирана клетъчна смърт. Стойността на този маркер в тумора се изследва по специфичен начин. Той показва дали очакваме и ще има добър ефект, ако проведем имунотерапия при тези хора. Тоест, ние разполагаме с един добър, богат арсенал. Това е само една малка част от всички биомаркери, които ние използваме, които ни помагат да вземем правилно решение и да направим комбинация било с таргетна, било с имунотерапия или с химиотерапия, за да можем да излекуваме пациентите дори в напреднал стадий на заболяването. Биомаркерите могат да бъдат изследвани от кръвна проба или да бъдат изследвани от туморна проба. Туморната проба най-често представлява биопсията, материала, който ние сме взели, за да докажем, че става въпрос за злокачествено заболяване. Биопсията може да бъде както извършена върху тъкан, така може да бъде направена и чрез кръв или така наречената течна биопсия. Това е един нов интересен метод, който изследва циркулиращи туморни ДНК в нашето кръвно русло и по този начин върху тези туморни ДНК може да се направи генетичен тест и да се определят биомаркери дали съответният тумор има съответните мутации. Изключително иновативен метод, който се прилага и в България.